Ама ти го няма, къде отива? Де бързо, мисли! Де бързо! Главата от другата страна! Това е, главата от другата страна! На тепих ден след изключително спорна сватка победа за Аднан Таиров Търговищ. Идва. Къде биш? Не мога да намеря тази дата, но мисля. Кажи му, че след малко е той. Хващай, бързо! Аре, лъжката! Мъжки остави пък! Аре! Дай, дръж! Ръката! Бъде ръката, не пускай! Седи! Бъде главата! Тегли, главата дърпе! Дърпе главата! Ръката под брадата! Дърпе! Дърпе! Закачи крака в главата! Прибри главата още! Главата прибри още! Божидар Георгиев, Бургас, Лил Съдиков, Търговищ. Главата дърпе! Още изтегли се настрани се изтегли още! Още се изтегли настрани! Вземи ръката включване! Горов! Тук съм трябва. Къде ходиш, бе? Къде ходиш? Той туалетна. Бъди се, да знаем. Бошко Сабой. Как ти да викам аз? Йордане! Йордане!